Здравейте! Ще ви представя образователна игра, изработена от мен, предназначена за дете с специални образователни потребности. Играта се казва "Откри и съотнеси". Тя е изработена от картонени ролки и карти от картон с символи и геометрични фигури. Върху всяка ролка има по един символ, а картите съдържат последователности от същите символи. Всички материали са ръчно изработени и съобразени с възможностите на децата с СОП. Правилата на играта са следните. Детето избира карта, разглежда символите върху нея и намира съответстващите ролки. След това се отнася всяка ролка към правилния символ, като я поставя една върху друга. Чрез играта могат да бъдат оценени внимание и концентрация, финна моторика и още много други. Играта е адаптирана за децата със специални образователни потребности